Добър ден! Преди време купих едни обувки и искам да ми върнете парите за тях. Добре, нека да ги видя. Ма те са носени? Носени са 3-4 пъти, я ги виж какво добро състояние са. А какъв е проблема с тях? Ами просто не са ми удобни и нещо спряха да ми харесват, иначе нищо им няма. Добре, гаранцията пазите ли кутията? Човек, аз съм ги купил преди 3-4 месеца, кой ще пази кутия и гаранция? Просто ти казвам, че не са ми удобни, не ми харесват. Какъв е проблема? Извинявам се много, но не мога да върна парите, защото няма конкретна причина за това. Ма какво значи няма конкретна причина, бе, човек? Казвам ти, обувките не са ми удобни. Купих ги преди 4-5 месеца, искам да ми върнеш тия 90 лева, дето ги дадох и да си тръгвам от тук. Какъв е проблема? Господине, може ли по-спокойно? Ма не ми викай по-спокойно, бе, човек. Искам да ми върнеш парите сега и на момента, разбираш ли? Иначе отивам в защита на потребителите, ако и там не свършим работа, вече ще звъна на шефа. Ами добре, обадете се на шефа да видим какво ще каже. Ма сега точно не си носа телефона, ама чест ти кам ще го намери и ще уволни много бързо. Аз много добре го познавам човека. Знаеш ли, взимам си обувките и си тръгвам и ти ще видиш какво ще стане. До вечера ти няма да работиш тук повече. До сега клиент не ме беше уволнявал.